вратата. Аз останах сам с две студени чаши на масата. По прозореца вали и рисува твоето име, а в стаята мирише на недоизречено време. Кажи ми, кой те взе от моята нощ така? Кой ти подари това мълчание в очите сега? Аз още те пазя в джоба на старата риза и всяка следа от теб ме цепи на две, на две. Беше същото, знаеш, само че без твоите стъпки коридорът вече не диша. Старият ни диван пак скърца като обвинение, а на огледалото стои едно изтрито обещание. Кажи ми, как се спи?